Здравейте! Днес ще говорим за грим колекция и се извинявам за гласа си, който звучи много странно, но понеже съм леко хремава и говоря по-различно. Така, грим... започваме с, както казах вече, с представянето на моята колекция грим. Преди да започнем, искам да ви предупредя, че това видео няма за цел с нещо да наложа моето мнение или нещо, нито пък да се похваля с колекцията си, която всъщност е много малка. Така, нека да започваме. Започваме с тези почиствателни продукти на Клиник. Бях ги взела от Гърция на намаление и са просто уникални. Това е подобно на мицеларна вода. Тя хидратира много хубаво кожата ви. И преди да се ползва, първо малко трябва да се разклади, за да може бялото вещество, което седи на дъното й, да се разтвори с цялата вода. Взимате с помощта на тампонче, нанасяте върху кожата на лицето и всичко се почиства нормално. След като го направите, е препоръчително или да измиете лицето си с това, което това е една пяна, като натиснете, тя излиза, намазвате по лицето си и си измивате го. А пък това намазвате всички пори, всички пъпки и с помощта на него те се здравяват. Второто нещо, което ще ви покажа, са моите сенки. И започваме с тези две палитри на Ши. Взех ги от всяка струва по 4 лева и са много трайни и хубави. Едната е в много черно, използва се за пушен грим, а другата съм си взела за като грим, който като излиза на някаква специална вечер, нещо е сорт. Това е за пак пушен грим, съм си го купила, няма смисъл даже да го показвам. Това е двойният грим, който аз всъщност използвам. Двойни сенки, които обикновено се слагат за очите, но аз ги използвам за над и под веждите, за да ги подчертая самите вежди. Следващата палитра, която ще ви покажа, е на Пупа. Ако не ги знаете, много са хубави. И я препоръчвам. Мисля, че струва 20 лева струва. Самата палитра е много хубава. 5 различни цвята. 3 нюанса синьо и тези са, аз пак ги използвам за подвеждите, но също може да ги използвате и за самите си клепачи. И това пак е на Пупа. Тази палитра, но тя е по-голяма и е малко по-използвана, съжалявам, взех се преди седмица и просто трябваше веднага да я използвам. Това са по-светли тонове и тези са по-тъмни. Вечерни са едно и сутрешни и едно бяло, което подчертава и двете. И сега започваме всичко свързано с мигли и вежди. Единственото нещо, което ползвам за вежди е са тези сенки, които ви показвах и няколко фонитена, които ще ви покажа след малко. И този молив, с който ги подчертавам. Взима се от Есенс и струва 1 или 2 лева, което е сравнително ефтино. Този молив го използвам за подчертаване на под очите и над очите. Може да се използва за всякакви неща. Много е траен на Бруклин, Импала и пак беше много ефтин. След това нещо, което ще ви покажа са спиралите ми. Първата ми спирала е уникална. Ето, мога да ви покажа и самата четка. Тя е на Essence. Ето, четката е много хубава и беше около 6 лева. Супер ефтината за ефекта си. Така. Това е синя спирала на Golden Rose. Отдавна съм я взела, но е много хубава и то си я пази, защото просто много хубав забележим цвят. Имам още една синя спирала, тя е номер 5. Въобще не знам къде съм я взела, но е хубава. Това пак е на Essence. Тази спирала е водоустойчива. Четката не е толкова хубава, но прави много хубави мигли и за цената си е много хубава. Това е течна очна линия на Импала с супер тънката четка и може да правите уникални ивици върху очите си.
Това е на Sephora. Беше много скъпа, около 30-40 лева, в смисъл за очна линия доста и е суха, но не знам дали има в нашата Sephora, защото аз я бях взела от Париж. И последното, това са изкусани мигли, които не препоръчвам много да ги ползвате, но все пак, да. Това може би е любимата част от колекцията ми. Гланцови червила. Така е. Започваме с червилата, които са ето от тази страна. Така, първото червило е на Ши. Отново те пак беше сравнително ефтино и е за по-хубав блясък. Това черно, което го виждате, пробвах да направя едно нещо, но нещо не ми се получи и затова леко съм го изцапала. Следващото червило, следващите две ги купих от някаква пак дрогерия, обаче беше просто уникална. Първото е за придобиване на блясък. А второто червило прави същия цвят, както го виждате, точно както го виждате и е просто уникално. Така, следващото червило ми е на Chanel. Беше скъпичко, но все пак е на Chanel и има малко по-тъмен нюанс. След това ще започнем с гланцовете. Това е един гланц, който е много хубав. Не знам тук да го взех. Идвам се. Чакайте компютъра ми как се включва. Този беше също уникален и още не помня къде го взех, но има светъл оттенък. Виждате, съвсем лек цвят. Следващия гланц е на Top Model и всъщност беше от една книжка, но много хубав гланц. И следващите това са уникални на Victoria's Secret. Първо, че имат уникален вкус. Уникален. Единия е на ягода, другия е на... Просто са уникални, разбирате ли? Уникално миришат. Уникален вкус и да, може да си ги поръчате. Препоръчвам ви този. За самия вкус и самия мирис е по-хубав той, но и двата цвята са много хубави, като са гланци. Това е последното нещо, което ви казвам. Това са моите фондите ми и четчици. Така. Започвам с фондитейните. Този е на Impala, немската фирма, която преди малко показвах. Много хубаво нещо. Много хубаво нещо просто. И сравнително ефтино. Не помня колко струваше, но аз даже го ползвам като околоочен крем. Разбирате ли? За всякъде може да го ползвате. След това ето този, който е с зелен чай. Взех го от Париж и го има само в един магазин там, който е проблемно. Така че ако искате, мога да ви пратя линк откъдето да го поръчате, но трябва да се разтърся. Това е мус и го имате уникално. Това е между пудра и между четките. Всички тези са свързани, това е с фондюкен, двете са с... това е за самите гланцове на нашия крем, това е за сенки и тези са за вежди и за мигли. А тези са за нанасене отново на сенки. Надявам се клипа да ви е харесал. Ако ви хареса, дайте палец нагоре и се абонирайте за канала ми.